Здравейте пак на всички във втория ден на OpenFest. Преди да представя нашият лектор, имам няколко неща да ви напомня. Първото е, че на щанда на Сусе има томбола, така че всеки може да отиде да се запише и участва за плюшена играчка. Второто обявление е за всеки, който е запазил тениска. До 1.15 пазиме тениските, така че побързайте да си вземете. И имаме още жетони за кафе, който не си е взел. И сега ще представя нашия лектор Мариан, който е доста известен в Linux средите, няма нужда от голямо представяне и ще ни разкаже нещо много интересно днес. Мариан, аплодисменти за Мариан. Здравейте. Ами, аз реших все пак да си сложа слайд за Who am I, защото може да има някой, който не ме е виждал последните 12-13 години, които водя лекции на OpenFest. И така, в момента аз съм CTO в Head of DevOps в Web Hosting Canada и в свободното си време правя много open source неща, повечето хора знаят, но и си играя много с хардуер и софтуер. И тая лекция стана много интересна. Чух се какво да говорят за тая година и излезе това проблем с сториджа в фирмата, след което аз реших да видя какво имам вкъщи. И сега ще ви разкажа една история малко за това как започваме с Bcache и какво вие може да направите, за да си решите този проблем. И забравих, че ще говоря на английски. Нищо. Така, историята е за едни хард дискове. При две години си апгрейднах сториджа вкъщи, имам няколко там терабайта сторидж вкъщи и извадих от там 8 хард диска, големи, и нямаше кога да ги правя, защото ги подмених изцяло с SSD-та и просто ги фърлих в шкафа и ги оставих там. Те не ми трябват. И така, тия хард дискове си застояха там доста дълго време. И аз реших, че след този апгрейд трябва да направя нещо с тях, обаче се чуих какво да направя. И след това си взех няколко машини вкъщи и имах 4 доста мощни машини вкъщи, които седяха, обаче пък нямаха хард дискове. И така реших да комбинирам тия две неща и от тия машини, които са без хард дискове, да направя нещо повече. И това нещо беше, че на мен не трябваше някакъв сторидж. Трябваше ми някакъв сторидж. Сами си правете заключенията за какво. И реших, че трябва да помисля как да използвам това, което имам вкъщи. Защото вкъщи имаше буквално NVMe-та, SSD-та и такива въртящи се дискове, които седят и просто събират прах. Не се шегувам. Трябваше ги изчисти от праха. И така, преди да започнем и влизаме в перформанс нещата, нека да разгледаме как работят ни хард дискове, защото това си е тегава работа. Хард дисковете имат едно нещо, което се нарича platters или буквално дисковете, които са. Ето и тия неща са където записвате данните. Важното е, че имате повече от една на един ротационен хард диск, повечето имат по две или три такива platters. На всяка една от тях имате едно разделение, което идва от грамофонните плочи, не се шегувам. Имате трак, което вие къде се намирате в момента точно върху този диск. Върху този трак, в момента където четете, това нещо се нарича сектор. А когато наредите няколко диска, така един върху друг, този трак образува едно нещо, което наричаме цилиндър. Защо е важно това нещо? Защото хард дисковете работят ето така. И това, дето се мърда, е главата, която чете нашите данни. И реално това мърдане нагоре-надолу по диска е най-най-бавното нещо, което може да накарате един хард диск да направи за вас. Съответно, това е проблем. Трябва да имате предвид, че тук не е една глава, всички глави са подредени една върху друга. Точно заради това имате това нещо, което наричаме цилиндър. Защото имате всички глави наредени на едно и също място и по този начин хард диска знае, че чете на едно и също място върху всичките дискове. Окей. Okay. Малко историка сега, защото няма как да продължим без това.
Файловите системи се стараят да оптимизират този проблем с местенето на главата. Няма как, защото иначе ако не го оптимизираха, едно байче на един файл ще започва в началото на диска, другото в края на диска и прочитането на един файл ще да отнема страшно много време. Така, как се опитват да го направят? Това първо се опитват да записват данните, всичките данни за един файл в един и същ цилиндър. Един и същ сектор, един и същ цилиндър. Което е много готино, защото така, ако файлът ви е по-малък от пространството на, на един сектор, ще може да добавите още данни в този сектор. Обаче имате и друг казус. Ако добавите още данни в този сектор, как ще направите разликата между едните и другите данни? И там файловата система идва и казва, окей, ние ще направим малко оптимизация тук, ще измислим как да държим тази информация в метадейта отстрани, за да имаме това нещо. Браво. Така. Освен това, файловете трябва да продължат на същия трак. Освен, че са в същия сектор върху целия цилиндър, трябва да продължат на същия трак. Когато файлът е по-голям от целия трак, трябва да продължи на съседния трак. Това нещо дава възможност за много по-бързо прочитане, защото главата не се мести по целия диск да се позиционира, а се премества точно една позиция нагоре или надолу. Което е много приятно, защото вече файловата ви система е оптимизирала четенето или писането на това нещо. Да. Така, го казах. И сега Next Track, да. Същото нещо е кърнела, отделно се опитва да оптимизира четене и писане. Това са много важни неща. Файловата система знае за самия файл, къде са му байчета. Обаче кърнела от друга страна знае, че много процеси искат да пишат едновременно или да четат. Съответно, един процес ще иска един файл, друг процес ще иска друг файл. Тия файлове може да не са един до друг. Другото, което е, когато прочете едно байче, сигурно ще трябва да прочете и друго байче за друга програма, за друг файл. И за да не се случва главата да ви се мести постоянно, прочете това байче, след това прочете другото байче, кърнела имплементира едно нещо, което се нарича read ahead. Прочитам това байче, но след това ще прочета още 128 байта напред, за да съм сигурен, че като ми поиска процеса следващите байчета, аз ще мога да му ги дам и продължавам на следващия файл да прочета неговите байчета. Едно байче плюс още 128 байта и така с този read ahead успяваме да прочетем файловете по-бързо и получаваме доста по-приятен перформанс на четене. Оттам нататък следващия ни проблем е писането. Харддисковете, очевидно, sequential read и sequential write могат да го правят много добре до максимума на въртенето на диска. Оттам нататък обаче, ако трябва да запишете тук нещо и е там нещо, имате сериозен проблем. Главата трябва да се премести. Щом трябва да преместим главата, всичко спира до момента, в който вие не се наместите на другата глава. На другия трак. Което горе-долу окей, обаче пак имате проблем с как да ги наредим тия райтове. Съответно, кърнела вижда къде искате да пишете и се опитва да нареди записите ви един до друг за нещата, които са по-близки, така че главата да не се мести до края да се връща, а да се мести тук трябва да запиша, тук трябва да запиша, тук трябва да запиша последователно, без да има връщане. Което е много готино, пак правим една оптимизация допълнително за писането на информация. След това се появяват storage контролерите, не storage вендорите, не седят само да си чешат главите като мене. Те просто решават да имплементират нещо друго и в storage контролерите, повечето знаят, има right behind cache. Това ви е малко памет на контролера, в която всичките райтове се записват. С батерийка се гарантира, че тая памет няма да изчезне при reboot на машината или при power failure. И след това бавничко се записват райтовете на диска. Това доста вдига перформанса на писане, особено на рандом писане, обаче реално ви изисква storage контролер, изисква ви скъпа памет, изисква ви една допълнителна батерийка, която също се купува отделно от контролера. И така нещата не изглеждат толкова лесни. И сега идва BCache. Не, това не е BcacheFS, за който ще говоря, това е BCache. Това е различно нещо. И така,
Какво е бъкеш? Първо малко историка пак. 2011 година стопъл тъкно започват. В този момент аз имах големи сториджи, които исках да им използвам пространството. И един пич, Кент Оверстрит, прави този софтуер, който се казва Bcache. И по същото време SSD-тата много набраха скорости. Вече почти нямаше човек, който да не беше чувал за SSD и за техния перформанс. След което storage вендорите също не бяха назад. Имаше неща като CacheCade, CacheVault и всякакви такива подобни технологии. И нека разгледаме CacheCade и CacheVault първо и ще се върнем на Кент след малко. CacheCade и CacheVault използват идеята, че имате storage контролер, който може да има right behind с батерийка, може и да няма. Обаче на този storage контролер му шибвате едно SSD и въпреки, че всичките ви хард дискове отзаде са нормални ротационни дискове, вие записвате всичко първо на SSD-то, то си е на permanent storage, ако дори да ви умре, да ви спре тока в момента, няма никакъв проблем, то автоматично ще запише след това райтовете ви от SSD-то на хард дисковете. Също тези неща имат тая готина функционалност, когато четете, те да прочитат повече информация, да я записват в SSD-то и по този начин последващо прочитане на тази информация да бъде от SSD-то, а не от ротационните дискове. По този начин вие решавате изцяло проблема си с бавните хард дискове, защото вече сте ограничени от перформанса на SSD-то. От тази нататък вече има малко проблеми, които трябва да решим, не, с това как са организирани записите, четенето и така нататък, но тия неща се решават. Bcache решава да не се интересува от storage контролери. Тоест вкъщи взимате си една десктоп машина, шибвате там 4 хард диска ротационни. Обаче нямате сега storage контролер от някои от големите вендори. Не искате да купувате CacheCade, CacheVault и така нататък кеш технологии. Просто искате да си използвате хард дисковете. За да го направите това нещо и трябва софтуер. И този софтуер се казва Bcache. Имплементира абсолютно същото нещо per block в Linux kernel. 2013 година, това вече е стейбъл, вече е в Linux кърнала, но когато го вкарат в 3.10, имаше бъкчета, да го кажем не един. И най-вече тези бъкчета не бяха с това, че губиш дейта с перформанс. Което, славяме бъкче заради перформанса, пък губим перформанс заради него, става много голям проблем. Известно време, тотално не бях гледал бъкеш. И нещата се промениха малко и сега ще стигнем до там. Bcache е основата за BcacheFS. Без него няма BcacheFS. BcacheFS е писана пак от Кент, просто е по-адванс, така го кажем. Bcache знае само за блокчета. Той не знае за файловете къде са, как се използват в момента. Той знае, тия блокчета се четат. Той даже не знае дали това блокче и това блокче са от един и същ файл. И не го интересува, което е готино, но пък е и ограничение за функционалностите, които можеш да напишеш в него. Това, което прави Bcache, е много яко обаче. Аз за първ път, честно казвам, го чух това от столпулци, но после видях, че Bcache правят абсолютно същото нещо. Взимат всичките ви райтове и ги нареждат sequentially на диск, което за райт перформанса е перфектно, за рид перформанса е ужас. Защото очевидно един файл, данните му започват тук, после продължават тук, после продължават и там и след това се връщаме обратно в началото, защото нещо друго сме писали. И така, sequential writes са хубаво нещо, но sequential reads, random reads на тези sequential writes са проблем. Bcache решава това проблем, като реално ги кешва в SSD-то и после реордърва. Което е готино, защото реално вие получавате write speed-а и по-късно вие получавате и веднага read speed-а, защото всяко едно блокче се прочита от SSD-то вече, но по-късно това нещо е и правилно записано на диска, така че да е подредено коректно. Така, 2014 година BcacheFS се ражда. 2013 Кент казва: аз мисля, че Bcache е готов.
мисля, че няма какво повече да направя там. Нека продължим нататък. И BcacheFS е следващия му проект. Това е copy on write файлова система. Какво означава copy on write? Означава, че само кога може да създадете файл, но неговото съдържание се събира чак когато неговото съдържание на новия файл се променя чак когато вие направите някакъв запис в него. Тоест, през останалото време вие реално не правите копия на данните. Което е много готино. Поддържа checksumming на дейтата, което означава, че ви гарантира, че данните ви не са счупени. След това кешинга. Използваме същия кешинг като бъкеш. Реално, всяко едно байтче го имаме кеширано в SSD. Не всяко едно, сори. Най-честите байтчета ги имаме бутнати в SSD-то, след което ние можем да ги четем и да пренареждаме. Това е файлова система, т.е. това ви подменя X4, X3, каквото сте решили да ползвате там като файлова система. Това ви го подменя и знае за файловете. Съответно, всеки път, когато вие променете един файл, е много по-лесно да разберете кои блокчета трябва да се апдейтнат. Следващата ви стъпка е компресия. За да може да пишете по-бързо и да четете по-бързо, реално вие трябва да можете първо да, ако сте компресирали данните, можете да сложите повече данни на диска и след едно да си вдигнете бендуита, без реално да сте вдигали много ресурсите на машината. Замествате I.O. скорост, т.е. дигате I.O. скоростта, като това ви коства процесорно време, за да може да компресирате и разкомпресирате данните. В момента BcacheFS поддържа LZ4, GZIP и ZStandard. Трябва да отбележим тук след малко ще отбележим някои неща за компресията. Поддържа ви репликация, RAID 1, RAID 10, като на сайта пише, че Erasure кодинга е готов, което означава, че RAID 5 и RAID 6 ще бъдат поддържани. Аз мога да кажа само, че RAID 1 и RAID 10 съм тествал и не мога да твърдя нищо за RAID 5 и 6, но се очаква и това да може да бъде поддържано. Интересното нещо е, че бекинг сториджа на това нещо е някакъвто и да е блок девайс. Тоест, вие може да си шибнете вашите локални харддискове, може да си изкарате ATA over Ethernet един девайс да си го закачите, DRBD девайс. Всеки блок девайс вие може да го закачите като бекинг сторидж на BcacheFS. И така, това, за което сте дошли, е само този слайд. Аз повече статистики реших да не правя. Това е много мислидинг, както вчера каза Боян. Първо, това са 100 теста. Минимума на първия ред имаме софтуерен райт. От 80 мегабайта в секунда минимум е успял да постигне, с максимум 93 мегабайта в секунда. Върху 4 хард диска, Western Digital, 750 гигабайта, 2,5 инча, малки хард дискчета, 2 броя. Това е, което е успял да постигне. Същите хард дискове, тъй като имах 4 тогава, съм сложил съседни 2 на машината, същите хард дискове са форматирани с BcacheFS, без абсолютно никакви други промени. Просто форматирани с BcacheFS, виждате на близо 10 мегабайта по-добър перформанс. Тук това е sequential write. За хората, които се усещат, ето го, пишем нулички в този файл, директно, 200 е такива, всяко по 5 мегабайта. Това е което е този тест. Тоест тест sequential. Не се опитвах да правя random read. Там сигурно цифричките ще да бъдат по-красиви, обаче размислих и реших да не го правя. И така, втория ред на Bcache е по-интересното нещо. Втория ред е когато подмених фронт-енд девайса на BcacheFS да стане SSD-то. Тоест, вместо да пишем директно на дисковете, да пишем върху SSD-то. И тук стигнахме 128 мегабайта в секунда. Аз съм изненадан, защото не трябваше да се получава толкова много отгоре. Даже трябваше да се получи по-малко първоначално. И отделно съм изненадан, защото като направя абсолютно същия тест само върху SSD-то, получавам към 300 мегабайта в секунда. Тоест не се получава перформанса, който бихме искали да видим. Не е пълния перформанс на SSD-то, но пак получаваме нещо все пак.
не мейджър буст BcacheFS, обаче със сигурност ви дава един буст, който нямате как да го направите иначе. На една машина, която има свободен PCI слот, може да и забиете един PCI-то NVMe една платка, да шибнете едно малко NVMe, там 256-512 гигабайта NVMe и реално да го използвате, за да правите по-големи записи. Сега трябва да имате предвид, че всякакви големи неща. Представете си един 20 гигабайтов файл. Последно време гледам филмите, нещо много големи станали, забелязах. Това нещо, ако тръгнете да го пишете върху кеша си, ще имате проблем. И този проблем идва от това, че бързо ще си напълните кеша, ако е малък. Съответно, на вас не ви трябва същия размер кеш диск, SSD, какъвто ви е и сториджа. Тоест, може да сложите каквото имате. Аз, примерно, имах 128 гигабайтово NVMe, шибнах го за тест, върши работа. По-добри бяха резултатите, отколкото с SSD-то, но трябва да имате предвид, че това е Enterprise SSD, което съм сложил там, не е обикновено десктопско SSD. Тоест, все пак съм се опитал да направя нещо по-добро там. И пак, на тези цифри мога да кажа само, че това ви е sequential и ние гледаме sequential, защото цялата идея е да видим колко ще изкараме максимум от тия хард дискове, а не теоретичния максимум на random read, примерно. Така, не е много повече, но пак 30-40 мегабайта в секунда отгоре, които получавате доста ефтино, хич не е малко за мен. Така, някакви интересни смешни факти. И това май не се вижда много. А? Добре, казва се следния. Монтирате си BcacheFS в една директория. И това при мен е Bcache директориката. В тази директорика виждаме, че сайза е 639 гигабайта. От 750 гигабайтов хард диск толкова останало. Така. Това ми е първия хард диск. Сега решавам да добавя още един хард диск и изведнъж ставам с 1,3 терабайта. Добавям още два хард диска и ставам с 2,6 терабайта. До тук всичко изглежда горе-долу окей, добавил съм хард дискове. Автоматично файловата ми система е станала по-голяма. Това е готин факт. Автоматично е станала по-голяма. Това обаче, което не се вижда тук е, че току-що аз направих RAID 0. Реално. Увеличих си мястото, като добавих няколко машини, няколко хард диска. Сега, това, което мен много ме изненада е... Добре, къде имате и другия фан факт? Добре. Продължавам нататък. Някак си съм си изтървал този слайд, съм си го изтрил. Това, което мен много ме изненада е, че аз слагам един файл, 10 гигабайта, върху тая файлова система и 10 гигабайта биват заети. След това правя репликация 2 и все още съм с 10 гигабайта заети. Ако сте ползвали софтуер на RAID преди това, това някакси ще идва окей, не е очаквано, 10 гигабайта с 10 гигабайта. Ама ние имаме 2,6 терабайта от 4 диска, което означава, че тия 10 гигабайта са 10 гигабайта от тия 2,6 терабайта, ама там няма място за репликация. И да, by default, когато го направите по този начин веднага, нямате никаква репликация. Съответно, тия 10 гигабайта, които сте записали, са много весели, защото не са репликирани никъде. Така, още един интересен факт, който забелязах е, трябва да пишете, ако направили сте си бъкеша, може дори да не сте сложили SSD все още към бъкеш файловата система, трябва да пишете 10 гигабайта файл. Видяхме фактите, там 80-100 мегабайта в секунда. Ами, пускате го този запис и изведнъж се получава този запис с 1,5 гигабайта в секунда. И почвате се чеште, бе. Тия хард диск няма как да направи 1,5 гигабайта в секунда. Невъзможно. Просто никакъв шанс. И почваме да мислим, какво се случва тук? Ами, BcacheFS, директно кешнал всичко, което сме записали в рамта. Машинката ми имаше рам, нали? Тя беше с 256 гигабайта рам, има свободна рам, колкото искаш, не се ползва в момента за нищо, освен този тест. Да, веднага ми се дигнаха буферите, видях го това и казах, тук има нещо.
Да, след като си направите бъкеша, обикновено трябва и малко да го конфигурирате. Така, ще се върнем пак на тия fun facts след малко. Първо, как да си инсталираме бъкеш? Бъкеш е in-kernel driver, съответно или си пачвате вашия текущ кърнел, или сваляте техния кърнел от този сайт, клонирате си го, билдвате си го и след това ви трябват BcacheUtils, BcacheTools, BcacheFS Tools. BcacheTools на BcacheUtility, не на BcacheFS. И така, компилирате ги и двете неща, ребултвате си машината, слагате си кърнел и след това правите следното нещо. BcacheFS формат на всеки един хард диск, който искате. В случая тук показвам как съм форматирал два партишън, след това два цели хард диска съм ги форматирал с BcacheFS. След това монтирате хард дисковете, тук просто показвате, изброявате всеки един девайс с двоеточие разделен и му казвате къде трябва да се монтира, в нашия случай на Bcache директориката. С това сте приключили. Билдът е лесен, само ако си намерите конфиг за кърнела. Който няма конфиг за кърнел, има драма с инсталацията на BcacheFS. Така, как да ги направим нещата малко по-бързи? Нека приемем, че SDB-то ни е нашето SSD. Трябва задължително да го форматираме в BcacheFS формата. Е, стига да е! Човек да не се забрави да си въведе паролата. Така, добавяме си този хард диск. Като групата, след малко ще обясня, там има едни лейбели, които слагаме. И добавяме този хард диск. Забележете, не към, както обикновено, примерно на MD device, ще кажете тук MD127, ами към mount point-а, което е малко интересно. След това все още нищо не сме направили, т.е. все още не си ползваме SSD-то изобщо. След което вече използваме лейбъла, който сме създали, в случая HDD2, и отиваме в SysFS, BcacheFS, там има едно UID, след малко ще го видим, и директориката Options. Вътре имате тези три файла, Promote, Foreground и Metadata, underscore target. Пускате SSD-то, записвате лейбъла на SSD-то в всеки един от тези файлове. По този начин вие записвате, вие казвате на BcacheFS, че искате да ползвате това SSD. След малко ще разберем кое какво е. Така, foreground-а ви е за записи, за записите, които правите. Тоест всичките записи ще бъдат направени първо на този девайс, след което след време ще бъдат преместени данните на някои от хард дисковете. Кога ще бъдат преместени? Тук се използва least used ресурс. Съответно, BcacheFS знае кога за последно съответното файлче е било използвано и файлчета, които не са използвани скоро, ги премества на ротационните дискове. След тези, които по-често се използват, ги държи в SSD-то. Много готино. След това имате Promote Target. Promote Target-а ви е за четене. By default ще директно от дисковете. Обаче, ако решите да сложите това, вие можете да кешвате информацията на това SSD. Готиното е, че можете да държите райтовете на едно SSD, а ридовете на друго SSD. При което, ако имате две малки SSD-та от стари лаптопи, буф, слагате ги в машинката, на едното пишете, на другото четете, всичко е 6. Следващото нещо е, пропуснах тук метадейтата, последното нещо. Метадейтата на файловата система BcacheFS също е хубаво да бъде репликирана някъде и да й кажете кой ще бъде основния девайс. Съответно, може пак това да бъде SSD-то. По този начин гарантирате, че не пишете нещо много рязко върху ротационни дискове. Така, за да го направим още по-бързичко, можем да му enable-нем компресията. Готиното е, че можем да enable-ваме и да disable-ваме compression on the fly. Отиваме в SysFS, BcacheFS Options директориката и в background compression файлчето имаме избор какъв compression алгоритъм да използваме и може да си изберете LZ4, GZIP, ZIT, ZSTD. Сега в документацията за ZSTD пише, че трябва да внимавате, защото всеки път, когато се компресират файлчета, може да се получат uneven блокове, т.е. блокчета, които не са нацяло записани, на които се добавя padding data, което означава, че въпреки, че ние компресираме, за някакви блокчета ние добавяме информация и тази информация след това трябва и да се махне, което е проблем, върху който се работи в момента. Така, следващото нещо е да кажете
колко реплики искате на вашата информация. Може да искам, кажете 2, 10, колкото искате. Просто това е on the fly нещо. Казвате в data реплика с колко искате на дейтата и в metadata реплика с колко искате на metadata. За мен лично повече от 2 копия на metadata не ви трябват. Виж, за дейтата може и да сте решили, че ви трябва малко повече redundancy и да си направите 3 или повече копия. Така, това цялото нещо може да го направите в една команда, защото аз го научих по трудния начин. Първо направих всичките командички, докато прочета най-отдолу на документацията. Ето това. Нали? В тази команда, когато форматирате девайсите, може да форматирате всички девайси наведнъж, да направите групи от тези девайси, като ги лейбълнете. В случая SSD, DEF, SDB, груп HDD, SDC, SDD, SD, SDF. След това му казвате, искам data реплика 2, metadata реплика 2, foreground да ми е SSD-то, background да ми е HDD-то, promote да ми е SSD-то. Като го направите това нещо, след това само трябва да изпълните тази магическа команда mount и имате write, имате тук не съм сложил компресията, имате backing SSD отпред и всичко сте си го направили доста лесничко. Така, малко менеджмент интересни неща. Премахване на девайс. Имате evacuate командата, мендо ме кефи. Реално, първо казвате на BcacheFS да разкара всички блокчета, които биха се използвали от този диск, след което го ремувате. Вие може да ремувнете и девайс, който не е evacuate-нат, обаче ако нямате replication на дейтата, имате проблем, защото реално нямате... дейтата ви ще изчезне в момента, в който форснете remove. Remove има force. След което му давате офлайн, за да може да изкарате този хард диск. След това, за да го добавите обратно, очевидно онлайн. Първо онлайн, след това ад. И накрая, малко за re-replicate. Да, много кофти, като не можеш да казваш ръ. И така. Репликацията ви се случва в момента, в който шибнете някакъв запис към SSD-то, то почва да записва първо на единия хард диск, после на втория хард диск, в зависимост колко реплики сте казали, толкова ще направи. Сега, докато се случва това нещо, на вас може да ви изгори някой хард диск. И вие ще продължите с премахването на този хард диск. Това, което обаче трябва да направите е, след като добавите нов хард диск, да кажете на BcacheFS да пусне re-replication, за да може блокчетата, които не са копирани на върху този хард диск, да бъдат изкопирани обратно и да сте сигурни, че имате информацията. Ако не го направите това нещо, докато не изчетете целия файл, да, това е нещо, което повечето такива клъстерни файлови системи имат като трик, докато не изчетете целия файл, такава репликация не се случва. Неща като BGFS и GlusterFS правят абсолютно същото нещо. Кешват, ама само, т.е. се репликират, но само ако сте прочели файл. Иначе, вие не го четете, той не ви трябва копия. И така, сега, преди въпросите, още нещо имаше за сайза. Да, сега ще се върнем на този слайд. Не знам наистина как съм успял да изтрия 3 слайда с fun facts, но следващото нещо е, правим един файл 10 гигабайта на диск. След това отиваме и слагаме replication factor 2 на BcacheFS. И правим дъфа отново и гледаме, че все още имаме само 10 гигабайта заети. Имаме 10 гигабайта заети, защото никой не е рънал BcacheFS re-replicate. Съответно, не са ни заети данните. Ако рънете BcacheFS re-replicate, ще видите как изведнъж в дъфато ви пише 20 гигабайта, въпреки че вие сте записали 10 гигабайта. Тоест, use space 20 гигабайта, въпреки че вие знаете, че сега сте написали само 10. Реално не се крие от вас, че вие имате репликиран storage и вие трябва да се сещате за този факт, когато използвате неща като DF. Съответно, когато вече след като сте enable-нали репликацията, създадете още един 10 гигабайта файл, това, което ще видите в DF е веднага плюс още 20 гигабайта used space.
Това за мен беше много странно първоначално, като го видях, защото как така 20 гигабайта, не 10 записах току-що и трябва да превключиш, че ти си сложил и репликация на този файл на тия данни. И тъй като това е файлова система, която е решила да не крие много информация от потребителя, ви дава тази информация на вас. Сега, малко по-адванс неща. По принцип, BcacheFS позволява интересни неща, като например да направите различен брой реплики само на определен файл, като използвате BcacheFS тулчета и това реално използва екстендед атрибути на файловата система, за да запише, че еди кой си файл го искате примерно три пъти, а не два пъти. Или пък този файл не го искате репликиран изобщо, като например лог файлове. Тези не искате да ги репликирате. Много готино, сетвате си ги, така че да не се репликират. Ето, това го прави много по-яко от Bcache, защото като сме aware за файловата система и за файлчета, можем да правим тия трикчета. От друга страна, това го прави много трудно за администратора да разбере какво подявалите се случва, защото един файл, който е примерно 10 гигабайта лог, не взема 20 гигабайта, а взема и 10 гигабайта в случая. Малко странно се получава. Да, може би BcacheFS трябва да се направят и тул, който да показва къде имаме репликирани файлове, за да е по-ясно, защото DF не дава тази информация. DU също. Така, мисля, че с това се изчерпах с информацията, която съм подготвил за вас. И така, малко въпроси оставих време. Първо аплодисменти за Мариан. И вече имаме въпрос. Да, Бояне. Няколко въпроса имам. Единият е, този проект BcacheFS има ли за цел да стане General Purpose файлова система, дето може да се ползва за всичко, както ползвам X4 за всичко? Да, POSIX compliant е. POSIX compliant, ама има ли нужната, как да кажа, скалируемост? Ако сложа милион файла в една директория, ще се справи. Много ефишент, B плюс дърво, забравих, пишеше 100 милиона, 10 милиона, не, 100 милиона записа в секунда. Мисля, че това е добре измислено в тази ситуация. Що има за цел да става General Purpose файлова система, що не е в кърнала? Скоро ще бъде. Работи се по въпроса. Идеята на Кент е да се довършат още няколко фичера, които иска да се доизтестват. Най-вече Encryption, който е направен, но има забележки. Erasure кодинга да бъде изтестван добре, което най-вероятно може би ще стане до средата на следващата година. И тогава ще пусне pull request-а към, към мейнлайна. Окей. Все пак неговия код Bcache е вече в мейнлайна. Да. Много лесно може да си вкара кода. Има си отделна мейлинг листа на Vigger, съответно за Bcache и BcacheFS. И пътя е готов по свят за да влезе в мейнлайна, просто още работят на отделно репо и са малко назад. Както виждате, това е... Да, не виждате. Това е 5.13 кърнел, не е latest. Добре. И... устройството за right back, как се казваше, foreground? Foreground да. Устройството. Има ли някакво redundancy на него и какво се случва, ако вземе, че умре? Тоест, има ли вградено redundancy в BcacheFS? Така, няма redundancy на това устройство. С идеята, че това идва още от Bcache, а не от BcacheFS. Ако ти умре това устройство, директно отиваш на write true към hard дисковете и четене директно от hard дисковете. Okay. Когато се върне това устройство, има recovery процедура за да си вземеш кеша от там или да инвалидейтнеш целият кеш там. Okay. Така че това са го помислили, доста добре работи. Изтествах го точно вчера, вади hard дискове, слага hard дискове. Единственият проблем, който наложи малки тунингования след това, беше ако нямаш сложен foreground девайс и вземеш, че извадиш хард диска в момента, тъй като то пише в ръмта, се оказва, че може да си кръпнеш файловата система все пак. Но може да я възстановиш след това. Но, да, има проблеми някакви такива малки, но те са очаквани. Добре, супер. Thanks. Други въпроси някои?
Това, което виждате, е реално сетъпната машинка, с която мога да си играя, така че сега след лекцията, ако искате, може да ви покажа направо на терминала, ако някой има някакви въпроси, да тестваме нещо. Тя има и SSD-та, и харддискове, с които може да сравняваме. Не направих тест само с софтуер на RAID 10, защото за да се синкне целият софтуер на RAID, ми каза, че ще му отнеме над 10 часа и аз реших да не си губя времето. Да, който има още въпроси, може да намери Мариан в онзи кът, който е за нашите лектори. И аз имам един въпрос към тебе. Да. Ако трябва в едно изречение да си, и даже ако може да не е супер технически, да кажеш обобщение на цялата лекция и някакъв съвет. Значи, намерете си хард диск стар, сложете го в машината, инсталирайте Bcache и се радвайте на перформанс. Супер, благодаря. Аплодисменти за Мариан.